Хей! Аз мислех да остана без коментар по тази тема, само че напоследък ми се налага да трия прекалено много коментари за сезон 2 на Русалки, защо няма да участвам, какво е станало между мен и Лили. Затова реших честно да си седна и да си ви отговоря на всичко, което мога, вместо да блокирам имена от коментарите ми. Да започнем с любимия ви въпрос: ще участвам ли в сезон 2 на Русалки? Тъй като цялото минало лято съм го промотирала сезон 2 и съм обещавала, че ще участвам. До последно бях убедена, че ще съм включена в проекта, но за най-голямо съжаление бях изключена. Причината, която ми беше дадена за моето изключване, е, че не участвах на Боби сериала Вампирите от Норич, не знам дали сте го гледали. За този сериал бях обещала на Боби, че ще му помогна, че ще участвам, с обработването ще помагам. И когато бях повикана в определен час за снимки, всичките ми сцени тогава бяха с Лили, но Лили я нямаше тогава. Около 3 часа съм седяла да я чакам да се върне. По-късно разбрах от сторито и че е била на някаква процедура. През това време аз снимах втора камера, помагах с осветлението, вкарах се в процеса много бързо. И когато Лили се върна, ми направиха огромен проблем, че съм спряла на тяхното парко място. И тогава просто си запалих колата и си тръгнах. Обясних на Боби ситуацията на другия ден и той се съгласи, че не е честно спрямо моето време и ми намери заместител още на следващия ден. И аз въпреки това съм обработила всеки един епизод на този сериал срещу сумата, която нормален едитър би взел за половината на един епизод. Да, това е измислената причина, която аз получих от Иван и Лили, като застават и казват, че съм несериозна, вместо просто да си ми кажат, че не ме харесват вече. За втория по-гаден въпрос: какво всъщност стана между мен и Лили? Много ми се иска да знаех отговора на този въпрос, но за най-огромно съжаление дори аз не знам какво стана. С нея бяхме заедно почти цяло лято, така бяхме. Не се прибирах с дни само и само да обработвам Русалките, дадох си 100% за нейния проект. Накрая на лятото почнахме леко да се спречкваме за някакви глупости, обаче това е нещо нормално за хора, които прекарват всяка една секунда заедно. Няма как да се разбирате за всичко, особено под всичкото напрежение с всичките хора, които разчитаха на нас. И реално никога не сме се карали истински, никога не съм ми повишавала тон, никога не сме си крещяли. В редките случаи, в които имахме неразбирателства, аз винаги съм държала да си я дръпна след това настрани, да си кажа, че си я обичам и че сестрите понякога са така. Бях с нея до последно, до 30 септември. Това беше последния ни ангажимент за Русалките, беше една огромна фен среща. В момента, в който вече ни трябваха за Русалки, тя просто спря да ме търси. Първите 2-3 седмици на октомври аз още бях много наивна и въобще не го осъзнавах това нещо. Продължавах да си пиша и да си звъня, но много рядко се чувахме и тя ми отговаряше много, не знам, странно беше. И тогава усещах, че има нещо. Като тя не ме извика да се видиме за първи път след това и това беше за да снимаме нейния следващ проект, Петък 13, и трябвах един ден там за снимки. Това беше първия път, в който се виждаме от около 2-3 седмици и тогава, когато се видяхме, аз осъзнах, че тя вече не ме харесва. И се почувствах супер наивно, защото усетих, че тя държи някаква неприязън към мен от доста време. И нещо, което не знам дали е окей да споделям, но тя през първия сезон, през цялото време говореше зад гърба на Ева страшно много. Казваше за нея само като приключат Русалките и я разкарвам, не искам повече да я виждам никога. И след това се оказа, че аз бях Ева. На снимките на драма беше много гадно. Тогава мисля, че си снимах едно видео, което си го снимах само за да си разкажа какво ми е на мен. И си ми седи на private от доста време, от декември. Ще ви пусна един отказ все пак, за да видите за каква гадничка болка ставаше въпрос. Отвратително фейк хора. Хора, с които допреди месец съм била така човек, най-близката ми приятелка. Всичко можех да й кажа, всичко й казвах, всичко й споделях. И тя не ме потърси, човек. Приключихме да снимаме Русалки и тя не ме потърси. Никога повече, просто е така. Само за да снимаме някакви други неща, само по работа. И дори не ми каза защо. Дори не ми каза какво направих. Да, малко ембересинг, ама нищо. Вече отдавна не се чувствам така и го преживях, но просто беше малко... Не знам, неприятно беше да гледам сторитата на всичките ми приятели от сезон 1, които снимат и се забавляват и са всички заедно без мен.
Не искам да ходите да пишете хейт на който и да е било. Не мисля, че някой заслужава хейт в тази ситуация. Аз все още си пазя русалките в сърцето и все още си го усещам като моето бебче, нещо, за което се грижих цялото минало лято и не искам да се провалят или нещо такова. Но това е абсолютно всичко от моята гледна точка. Имам чувството, че с Лили връзката ни беше толкова публична, че малко или много ви дължим някакво обяснение. Но ако искате наистина да разберете какво се случи между нас, мисля, че питате грешния човек. Аз до ден днешен нямам представа. Надявам се с това видео коментарите да спрат и да можем просто да почнем да имаме малко по-позитивен възглед върху цялата тази ситуация. Гледайте си русалките, надявам се да сте се справили чудесно с сезон 2 и така. Само любов!